Здравейте хора и добре дошли отново в моя канал. В днешното видео, както видяхте по заглавието, за 24 часа ще ядем храна с бюджет 5 лева, което е супер странно, тъй като не мисля, че ще се получат нещата. В момента отивам до магазина да взема някакви неща за 5 лева, но тъй като имам сериозни проблеми с стомаха и не мога да си взема някакви готвени неща, просто като няма да ми стигнат парите като цяло. Но тъй като имам проблеми с стомаха и не мога да ям някакви такива неща, най-вероятно ще си взема някакви джинкове и някакви буклуци. Та така, ще се опитам да ви снимам от магазина, ако не мога, ще ви снимам след това. В момента ще са 10:54, времето е супер мрачно и супер някакво данно. Така, значи започваме от сега до утре сутринта до 11 часа. И да, ако сте си вземете от нашия мърч, ще има линк долу в описанието. Ако ви хареса видеото, дайте палец нагоре, абонирайте се за канала ми. И ако имате някакви идеи за видео, без значение какви са, може да ги оставите долу в коментарите. Така хора, тук ще излязах в магазина. Общата сума, която заплатих, е 5,27. В принцип малко надхвърля бюджета, но 27 стотинки според мен не са някакъв грамадански проблем, да не е нещо фатално. Но просто нямаш как да се вместе точно в 5 лева. Тъй като някои неща с 99 стотинки, 1,29, някакви и такива, и нямаше как просто да се вместа в, точно в, плътно в 5 лева. Другият вариант беше да си взема нещо за по-малко пари, обаче не е честно, така че направих така, че да си взема за повече. Та така, сега като се повърша и покажа какво си взех. Така, общо платих 5,27 за всичко, както казах, малко е повече, обаче не е голям проблем. Сега ще ви покажа какво съм си взел, всички ще откачите. Тъй като в принцип, както казах, имам проблем с корема, не мога да имам всякакви буклуци там, някакви допенащи. И затова си взех круасан. Милки са, ако не сте го пробвали това след, че трябва да го пробвате. Две вафли молени. Едно киндер бойно, което вече отворих. Един бейк рос пица, не знам защо пише бран. Това сега го забелязах, това е някакъв различен бейк рос. Сета, това ще взе. Да, знам. Всички неща, които съм сетел, са някакви сладки раб. Знах какво ще взема, както казах, в тези 5 лева. Този бюджет просто нямаш как да събра. И знам, че не ми личи много, обаче аз ям супер много. Буквално супер много. Просто не знам как ще издържа с тая храна. Не знам, ще се опитам, но не съм сигурен, че ще успея. Просто нямам как да се нямам с две вафли и някакви десертчета и един бейк рос. Но ще опитаме. Сега ще взям другото киндер бойно. И това ми е закуската. Не го правете това, изобщо не е здравословно и много вредно да го правите. Дадете някакви такива буклуци за закуска. Общо така. Най-вероятно пусна видео или стори, на което ще ви дам възможност да ми задавате въпроси, на които ще отговарям по време на видеото. Най-вероятно. Не съм сигурен, но може би ще го направим. Трябва да отида на фризьор за да се пострижа. Абонирайте се за канал ми, ако не сте го направили все още. Да, така, ще се видим на видеото. Здравейте хора, в момента часът е 5:42. Малко е тъмно, добре, завърших да светна ринга. Сега ще ям круасан. Това е най-мизерният ми живот. Не знам дали ще издържа толкова много време. Без да хапвам нещо. Имам вода. Мисля, не съм я купила сега. По принцип ние си взимаме такова вода вкъщи. Така че това не се боли да знаете. Не знам, после вечера едва ли ще се наям с тъпия бейк рос. Но ще видим. Върни си, когато не закусвам, примерно е много работа и много ангажименти и някакви такива неща, нямам време да закусвам. Ако не ям сутринта, мога да не ям до вечерта. Сега ще ям този круасан и ще се опитам да не вечерям нищо, освен от нещата, които съм си взел. Съответно бейк рос. А, и за десерт имам десертче милкис. Та така, за какво може да говорим? Значи ми от седмица накачвах толкова много видеа, тъй като отново имах доста неща на главата и нямаше как да качвам толкова много. Отпреди качвах по 3-4 видеа на седмица, сега се опитвам да качвам поне 2. Някой път не ми се получава, но когато не качвам, да знаете, че просто нямам такава възможност да кача подобно видео.
Обмисляме да, нали, да не направим истината или пиеш с Наталия втора част, но все още не съм сигурен. Не, не смисъл, ние ще направим, но не съм сигурен кога ще направим. То така. До после. Здравейте, хора. В момента часа е... Не, не знам колко часа. 1:49. Значи проспах половината вечер. Тъй като супер. Много ми се спеше и се чувствах супер изморен. И в момента той е един кодзът направо. Умирам с него. Все тая. Не ядах нищо от последния път, когато ви снимах. Имах още неща, да не ги изядах, тъй като също ми се да такива ралти. Значи казвам ви, просто не знам как издържа, добре че спа, защото съм сигурен, че ако не бях заспал, ще трябва да вечерям нещо, което изобщо не е от тези неща, които сме взели. И сега като се събудих... Съм супер гладен. Даже да ми десерта. Не, това видео е супер нелепо. Тъткам, че беше супер трудно. Знам най-вероятно, ще си легна късно. И сутринта ще стана супер късно. Ако не заспя след малко, разбира се отново. Чудес, обичам така да правя. Също така, ако не сте ме последвали в Instagram, може да направите, като отидете в линка, който ще бъде долу в описание. Ам, и както казах, днес ще да ходя да се поставим на фризьор, но първо забравях, че е неделя и те не работят. Второ заспах и ме домързя супер много. Така, хора, ами няма какво друго да кажа. Освен, че си изям локуците, най-вероятно ще ги изям, не съм сигурен даже дали ще ги изям. Или ще се включа по-късно, или ще се включа чак сутринта. Което се събуя. Ако не се включа по-късно, лека нощ. Доброто, хора, в момента часа е на замят, колко мисля, че е към 11 и нещо. Стена преди около час и половина. Днес не стана да изям сам тази вафла. Няма да изям, тъй като просто ми седе нещо нормално. И няма да имам по-добре да нямам нещо, колкото тази вафла. Беше много лоша идея да си взема някакви сладки неща, вместо да си взема нещо друго, но както казах, просто тези 5 лева не ми стигнаха за абсолютно никъде. Това беше за днешното видео. Ако ви е харесало, дайте палец нагоре, абонирайте се за канала. Също така, ако имате идеи за други подобни видеа, дали ще бъдат 24 часа, дали ще бъдат пранкове или каквото и да бъде, може да ги оставите долу в коментарите. Това беше от мен, хора. Чао и до следващия път.